Здравейте на всички, това е Вила Парк, където аз съм Вила посреща Ливърпул в този втори матч от английската Висша лига. Този матч ще е цял вече, ще снимам по цели матчове, нищо ще се качват по много време, но ще е по-интересно цял матч вместо по две различни части и така. Ето го Вила Парк. Това е Дани Старич. Кой ли ще е главен съдия на този матч? Така. Главен съдия на матч ще е Иан Уолкрофт от Англия. Рон Влар и Рахим Стърлинг са капитаните на двата отбора. За Астън Вила, схема 4-3-2-1, на вратата Асмир Бегович, пред него Уолтън, Влар, Кларк, Луна, Ирланд, Фабиан Делов, Ел Ахмади, Албрингтън, Хелениус и Кристиан Бентке с менеджер Пол Ламбърт. Така, Ливърпул схема 4-1-2-1-2, на вратата Симон Миньоле, пред него Глен Джонсън, Мартин Шкъртъл, Даниел Агер, Хосен Рике, Марко Верати, Рахим Стърлинг, Филип Кутиньо, Стивън Джерард, Луис Алберто и Даниел Старич. Аз съм менеджер, Краси Марков. Така, да започваме този матч. 4 минути на World Class. Първият матч изкарах късмет и бих, но сега той ще видим какво ще направим. Джерард губи от Бентке, но след това си я връща. Кларк взема Фабиан Делов за Албрингтън. Филип Кутиньо взем без фаул и успя да изчисти тъч. Отборът на Астън Вила, Кутиньо ще го изпълнява. Даниел Агер. Отдолу за Кутиньо. Той за Стивън Джерард. Ето го Марко Верати. Кларк сгреши. Сега Уолтън върши на Асмир Бегович и той изчисна напред. Бентке. Тук засада ли ще им? Да. Засада, която не се вижда. Не знам защо е така. Мартин Шкъртъл ще го... Мартин Шкъртъл го изпълнява. Верати. Кутиньо. Хосен Рике. Албрингтън взема. Лошо изчистване. Шкъртъл. Джерард. Джерард се опита сам да пробие, но Фабиан Делов ся. Но Джерард взема. Енрике. Центрирана топка. Луна успя да изчисти. Но не добре. Рахим Стърлинг губи Хелениус. Това е контратак за отбор на Астън Вила. Хелениус все още владее топката. Дали ще бъде спрян? Агер взема. Но Хелениус не се даде лесно и накрая Шкъртъл успя подде на Кутиньо. Контратака за Ливърпул. Кутиньо. Разочароваш пас на Филип Кутиньо. Уолтън са. Връща за Асмир Бегович. Дали ще има грешка? Не. Агер. Джерард. Старич. Джерард. Удар на Джерард. Гредата успя да спаси отборът на Астън Вила. Така. Стивън Айрланд с топката. Контратака е това. Това е контратака Ахмади. Фабиан Делов. Само да кажа, че сега готвя трансфери за Аран Рамзи. Предложих 3 милиона и 500 хиляди на Арсенал и те приех. Сега заплата 55 хиляди му предложих. И ще видим дали ще приеме. Джонсън. За Старич, ето го и гола. 1-0. 28 минут на матча. Дани Старич прави драмата. Страхотен гол с глава над Старич. Това е вече вторият му гол. Първият гол беше победен. Първият гол беше победният в 37-та минута на миналия матч срещу Сток Сити. Сток Сити бяха много корав съперник. Сега ще видим дали този отбор ще е корав съперник. 28 минут на матча Астън Вила Ливърпул играят при резултат 0-1 на Вила Парк. Така. Албрингтън. Джерард взема без фал. Старич. Стърлинг. Лош пас. Хелениус. Старич взема, но Хелениус все пак успя подде на Ахмади. Контратак. Верати взема. Страхотен Верати. Хубав пас напред. Дали Стърлинг ще стигне до топката? Да, прави го.
Отново центрирана топка, Уолтън успя изчисти, но Филип Кутиньо е с топката, удар на Кутиньо, Влар, след това Стърич, Смирбегович успя. Уолтън, но Кутиньо взема. Атаката продължава. Центрирана топка, Луис Алберто. Разочароващ удар. Какво направи Луис Алберто, вижте. Много лош удар. Просто нямам думи. Това трябваше да е 2-0. Така, Верати не успя добре. Бентке. Ел Ахмади. Страхотен пас, но Хосен Енрике беше на правилното място. Филип Кутиньо са. Контратак. Кутиньо. За Стърич. Защо се спря Стърич? Защо? Кларк. Браун Глен Джонсън. Стърлинг. Хов пас за Джерард. Не успя да изчисти. Фабиан Делф за Ел Ахмади. Сега това е контратака за Астън Вила. Браун Глен Джонсън. Джерард с лош пас. Кларк. За Луна. Страхотен пас за Бентке. Дали ще има драма на полувремето? При полувремето точно Ел Ахмади. Това дали ще е до спане? Контратак. Агерс. Стърич. И това е краят на полувремето. Астън Вила и Ливърпул играят период резултат 0-1. Ето го направо гола на Даниел Стърич. Това ще е най-добрата ситуация. 0-4 с ударите, 0-1 в очертаната. 50-50 веден топката. И 0-0 с корнерите. Така. Сега започваме второто полувреме. Ето ни на второто полувреме. Страхотен матч е това. Стърлинг. Луис Алберто. Отново за Стърлинг. Дали ще има центриране? Но първо дали ще мине? Не, Луна взема. Контратака започва сега за отборът на Астън Вила. Бентке за Ел Ахмади. Ел Ахмади ли е? Не знам. Фабиан Делф. Страхотен пас за Хелениус. Той за Луна. Центрирана топка. Стивън Айронт вкарва за 1-1 в 51-та минута. Просто тази атака не може да се спре. Много добра атака. Грешка в защита и 1-1. Лошо. Много лошо. Сега ще видим какво ще направим. Така. Сега към матча Стърлинг. За Джонсън. Лош пас на Джонсън. Сега отново контратака Ел Ахмади. Това Стърлинг ли беше или Стърич, не знам. Но май Стърлинг беше. Ирланд. Стивън Айрланд. Джерард взема. Стърич. Успя се измъкне Стърич. Удар! Пропуск. Какво направи Стърич? Не. Това не е истина. Това не е истина. Вижте само. Какво направи Стърич? Това трябваше да е 2-1. Но... не знам. Просто не знам. Бентке. За Айрланд. Топката е взета, но Джерард беше на правилното място. Луис Алберто. Ел Ахмади взема. Ох, какво ще правят то Луис Алберто? Не знам. Ел Ахмади. За Фабиан Делф. Много ще центриране. Миньоле хвана. Изчиства много напред. Влар е на правилното място. Хубав пас за Бентке. Фабиан Делф. Стърлинг взема. Верати. Делф успя да изчисти Айрланд. Бентке. Шкъртъл взема. Хосен Енрике как само загуби от Бентке. Не. Така, тук ще има смяна в нашия отбор. Фабио Борини на местото на Луис Алберто. И Джордан Хендерсън влиза като плеймейкър. Дано да не сгреша. Така. Смяна и за отбор на Астън Вила. Гарднер влиза на местото на Фабиан Делф. От Астън Вила, от Ливърпул, Фабио Борини, Джордан Хендерсън на местата на Стивън Джерард и на и на саметия сила. Ето го сега свежият Борини. Хубав пас, но просто Хендерсън не е толкова бърз. За малко Влар да сгреши. Смирбегович. Верати не успя да задържи добре. О, Верати след това взема. Марко Верати удар! Отново пропуск. Смяна. Просто не знам какво ще правим.
Лук Шлева на местото на Марко Верати. Изастън Вила има смяна Андреас Вайман на Хелениус на местото влиза от Ливърпул Лук Шлева на Марко Верати.